Party.bg представя Терорист от миналото. Много, много отдавна, когато съществували още викингите, един млад момък на име Гъбата, който бил бандит и в миналото, отишъл в пещерата на водата, за да пусне водата. Тогава той затънал във водата и замръзнал. 1 милион години след това дошъл Ставай! Къде? Къде съм? Не помня да съм се събуждал в тази гора. Преди тук имаше дърво. Когато влязох тук в тази пещера да пусна водата. А ти влезе с мен. Казах ти. Знаех си, че си влязъл с мен. Казах ти да не ме шпионираш. Добре, голяма работа. Качвам се на теб и отпътуваме към викингското царство. Преди тук имаше викингско царство. Имам нарезачка и съм опасен. До всички участъци. Луд неандерталец с резачка стои пред нашата база. Моля, елате да го хванете. Бързо, бързо, бързо. Вкусно между галактическа бира. Да си взема ли още една? Бирата е лекарство, бирата е супер. Ще вляза в моя космически кораб. Губя контрол. Губя контрол, когато теб се няма. Тук се разбих. Не, остави ме на мира, не. Казах ти да влизаш, стига си пускал. Най-накрая. Не ме заключвайте. Бразя опери с такива моменти. Излизай! Добре, благодаря ти, че ме пускаш. Пусни ме, свиня такава! Не, отвори ме! Аз съм Гъбата, а ти кой си? Аз съм Брашляна. Приятно ми е. Много ми е приятно. Извънземен, яде оня бомбон там. Долу ръцете, това е моя. Така ли? Това е моя бомбон. Защо? Аз си го видях първи.
Напротив. Напротив, този бомбон е мой, защото аз не съм хапвал от колко? 10 милиона години. Аз не съм хапвал от 2 седмици. Ето, не е толкова много като мен. От 2 светлинни седмици. Добре, де, но пак е мой, защото трябва да си го разделим с един приятел. О, така. Така ли? Да? Така. Аз пък Не не. го вярвам. Тогава... Добре. Дай ми го! Няма да ти го дам. Значи тогава... Ей! Днес като го изяде заради теб. Не Заради теб. заради теб. Ей, стига си ме обвинявал. В ролите озвучиха артистите Филип Гецковски като гъбата и мечката, Виктор Минчев като Брашляна, Николай Митев като герой, който ще се появи във втория епизод. Камера, специални ефекти и звук Мартин Минчев. Човечета, декори и костюми Лего. Със специалното съдействие на Marti.bg.